Kirkon numme state of mind, ADHD, MT Rambo, heinis, köyhät, jonne ja tee. Kroomin katku hyvällinen, kun pomma seinä, älee, likainen, etelä, likainen. Добре хора, преди да започна с клипа, искам да ви се извиня изключително много, че клипа насича така през цялото време. Имам предвид премигванията на черния екран, които се получават и така нататък. Това трябва да е от програмата, с която се занимавам, т.е. Mobizen. Ако имате някакви съвети относно това, моля пишете в коментарите или свържете се някакси с мене и ми дайте някакъв съвет как да оправя това или да сменя програмата, с която снимам, и ако трябва да сменя програмата, просто ми предложите някоя програма, която да използвам. И добре, нека да започваме с видеото. И здравейте хора, аз съм Kaneki Pro и това е четвъртия епизод на Clash Royale, където най-накрая сме в големия ми профил. И за днес съм ви приготвил един много голям чест опенинг, който беше причината всъщност да не играя до сега в големия профил. Просто исках да събера честовете и да ги пазя за опенинга, докато излезе Nightwitch. Така, мисля да започнем първо с фричестовете, после имаме един чест на първо място в къстъм турнир, после ще минем към краун честа, двата Giant честа, клан честа и Супер Magical и Legendary честа. Така, преди да започнем, ще донейтна каквото мога да донейтна, нали? Ще реквест на мини пека и нека да отворим първо фричестовете. 79 гол, мега миньон и миньон хорд. Интересно, само миньони не са паднаха. Втория фричест, голд, айс голем и айс спирити. Този път само айс раучи не са паднаха, което също е много интересно. Сега е време да минем към този чест, който е на първо място в къстъм турнир. Нищо, че сме само 3 човека. И ще вземем 25 карти, нека да видим какви ще са. Би трябвало да има 2 реари. Така, голд, 7 кенън, тумстони къмъните, останалите 16 найт. Добре, това не е с зле, ама добре не е. Ето още наш човек иска да прави чест опенинг. Сега ще минем към краун честа. Голд, джемове, 3 скелета, 25 кенана, 40 милиона и риарте, 8 джайант. Добре, това е добре. Сега е време за двата джайант честа. Надяваме се поне на епик от тези честове, понеже епика също не е гарантирано в тези честове. Знам само, че ще имаме гарантирани 28 реара. И нека да започваме с първия. Голд. Добре, имаме епик, това е принца. 28 дарт гоблина и 251 тесли. Надявах се да не се паднат мини пеки, но няма значение, в момента това събирам. Добре, сега е време за втория Giant Chest. Надявам се да не се паднат главно Ice Wizard, The Lock или Nightwitch, защото това са карти, които нямаме. За другото и не е особено важно, няма значение. Така, нека да продължаваме към отварянето на втория Giant Chest. Голд, епик карта ни голем, 28 мини пеки, yes. Надеждата умира последна. И последната карта са къмъните и това са арчерки. Добре, арчерки е добре, вече имаме отвеят за арчерките. И така, сега е време да отворим Nightwitch Draft Challenge на 8 победи. Не успях да стигна до 10 да взема Nightwitch, но
Не мисля, че изобщо ми нужен. Аз, по принцип, ако го имам, може би нямаше да го ползвам. Той по-скоро ще ми е за бройката, но няма значение. Сега нека да видим, тук трябва да има минимум 2 епика и да се надяваме да имаме легендари. Нека да започваме. Голд. Много голд. 10 зап. 24 гоблин. 29 файрспирата и от тук вече разбираме, че няма да имаме легендари. 124 барбирана, реарите, 21 хилспел, това е хубаво. И нека да видим епиците. Надявам се на скелетен арми. Но е торнадо. Добре. Не е лошо. Горе-долу съм доволен. И сега е време за клан честа. Вземаме го 10 от 10. Зато и се надявам да е нещо наистина хубаво тук. И нека да видим. Значи трябва да имаме 27 реара и 2 епика минимум, за да имаме легендари накрая. Голд. 3 Fireball. 5 Heal. 9 Мега Миньон. Още едни реари ни трябват. Добре, Гоблин Хът. Повече реари няма да имаме. Сега се надяваме да ни излязат всички бройки от камъни. И минимум 2 епика, за да имаме легендари. 108 бомбър, мисля, че ще имаме легендари или по-скоро. Не, мисля, че ще имаме още камъни накрая. Тук са камъни, да, добре, иначе няма да имаме легендари. И нека да видим епиците. Молят скелетен армия, пеки. Еми пеки, какво такова. Добре, сега е време да отворим този Super Magical Chest, но преди това ще изиграем една битка. За да не става прекалено кратък епизода. Така. Този дек, който в момента ползвам, е дек, който до сега не съм пробвал. Пробвал съм, но не в мултиплеер. Нов ми дека общо. Еми, добре, е видял се, че ще загубим. Може би. Този пич има доста силни гоблини. Ще пусна грейвяр тук. Докато лава хаунда танки те да бият по кулата, защото това е най-добрата стратегия. Някакъв лава хаунд и грейвяр. Ето тях кулата му направо замина почти. Но нищо не оставих. Но и сега забелязвам, че и моята кула заминава. Така. Мисля да тръгнем от другата страна по същия начин. По почти същия начин всъщност, защото тук ще имам и Wizard. Понеже не знам как ще успя. Няма значение. Сега очаквам да пусне Goblin Gang. Да, ето с Goblin Gang. И тук сме GG. Така. Сега трябва да играем изключително пасивно, защото сме в много лоша ситуация. На едната минута мисля, че ще мога да направя някакъв обрата, но няма да е лесно. Да се надяваме. Така. До едната минута остават няколко секунди. Не много. Ще сложим бебе дракон да се надяваме, че ще стане нещо. Така, дай бебе дракон седи. Запваме. И така бебе дракон като седи стабилно, доста стабилно наистина. Добре, май наистина губим. Просто не знам. Дано е само за сега. Тере. Пускам един грейвяр тук. За да вземе кулата. Ако изобщо успее да вземе кулата. Да, добре взехме.
Също ще трябва да пусне Hog Rider. Да разбира се, кой без Hog Rider няма как. Добре. И сега имаме шанса всъщност да спечелим това, което трябва да направим. Флаг не. Добре. В момента трябва само да пуснем лава хаундата и губим хора. Добре, няма значение, бяхме накосани от победата. Това е само една загуба, няма за какво да се нервя. Добре, нека да видим какво се крие в нашия Super Magical Chest. Дано да имаме Legendary. Очакваме да се падне 126 реара и 21 епика минимум, защото този чест е от 9-та арена. И добре, нека да видим какво има вътре. Gold. Fire Spirit, 54 Fire Spirit, не е зле. 80 гоблина. 46 Inferno Tower. 349 Mortar. Не би трябвало да имаме повече камъни и дано да нямаме повече камъни. 6 Executioner, но няма да имаме Legendary. Hog Rider и останалите епици. 15 Giant Skeleton. Добре, не съм доволен наистина от този Super Magical Chest, но какво да се направи. Сега остана ни само Super Magical Chest, но преди него ще изиграем не една, а две битки. Просто да стане малко по-дълъг епизода, понеже в момента много кратък ми се струва. Добре, нека да започваме с първата битка. Така. Имаме си комбото още в началото. Lava Hound и Graveyard. Добре, тези Fire Spirit просто заминават. Така. И сега слагаме Graveyard и тук ще хвърлим стрели, защото без стрели просто работата не става. И ето виждате как един бомбър ни прецака от всякъде. Сега ще сложим Inferno Dragon. Да се надяваме, че той ще стигне до там. И Fire Spirit. Добре. Това се получи. Сега му вземаме кулата. Той плаче. Му се подигаем. Сега време да тръгваме към другата малка кула. Ще сложа Lava Hound тук. Предполагам, че той сега ще иска да пушва. Да. Какво сложи? Че така се бъгна, не знам. Но няма особено значение. Мисля, че ще успее да вземе това значи. Добре, това е много странен бъг. Защо и как става, не мога да обясня. Но интересно наистина. Сега хвърлям тук да стреля и да се надяваме, че това ще замине. Но не замина. Нищо. Добре, какво се случва? Защо се бъгва така? Не виждам някой дали може да ми обясни, но това е отвратително странен бъг. Тук разбира се така, чакаме миниан хорда на този пич. Знаем, че го има в момента. Но добре, явно той не иска да го ползва. Опа, тук стана малко фейл. Нищо, взимаме го. Печелим. Да, малко газ така.
3 стар няма да вземем, но взимаме вече. Със сигурност победата е наша и да, ето че спечелихме. И така. Сега взехме един фричест. Време е да изиграем и втората битка, след което отваряме Legendary честа и се надяваме на някоя от тези 3 карти. Добре, нека да започваме. Така, компото ни отново още от началото с нас. Тези гоблини няма да ги убия. Ще хвърлям и изпрели тук, за да не ни прецаква цялата работа с грейвярда. И естествено ще намери как да ни прецака. Ау, аз съм Лингот. Няма значение. Ще успеем някакси да го вземем, надявам се. Сега ще видим инферно срещу инферно. Така. Не, това е ужасно. Добре, инферното наби някакъв демидж, макар и минимален. Демиджа си демидж. Да се надяваме сега, че той ще пусне Гоблин Генга пред принцесата, за да мога да... Добре, не я пусна пред принцесата, няма значение. Принцесата ще убием по този начин. Но лошо тук е, че Хога ще ни вземе кулата. Не, няма да ни вземе кулата, което остана напрекалено малко кулата ни. Сега, на едната минута предполагам да го довършвам. Въпреки че пак ще стане малко трудно, защото дека не е ефтин, никак е ефтин. Не защо биш по Уизарда ти си бати тъп нещо, няма значение. Ох, сега и Гоблин те пусна и ма пресака от всякъде. Аз просто не виждам какво мога да направя в момента. Тази игра се е видяло, че я губим. Няма как да я спечелим. Добре. Запад. Окей, добре. Еми, не знам хора, най-вероятно да играем за равенство, но наистина не виждам друг вариант. Той всъщност има фолдрайвер, който означава, че кулата ни е долу във всички обстоятелства. Има и принцеси, които са ебати нещастни, се бият от ебати разстоянието. Да, добре, сега пускаме грейвярд и ще хвърлим мистерли и се надявам това да е нашия шанс. Да гледам малко лаг на телефона. Давай, взимайте кулата. Добре, взехме кулата, хора. Сега е време да... Не... Време е да загубим. Еми, добре. Добра игра се получи. И е време за нашия Legendary Chest. Надявам се да се падне нещо, което нямам. Може да спрете клипа на пауза и да напишете в коментарите какво мислите, че ще се падне. Сега очаквам долу от вас да напишат ти копираш The Clashers, не копирам The Clashers. Няма значение. И добре. Лава Хаунд. Еми, добре, имаме го. Лава Хаунда, но няма да е никак зле да ни на втори левел, защото така ще е по-танки и плюс това ни е в дека. Мисля още сега да го апгрейдна. Така, не знам какво става, но по принцип си подреждам играта по еликсир. Обаче някак си, не по еликсир, а по рарите, но някак си играта сама ги променя. Мисля да апгрейднем този Royal Giant и Executioner.
И да, добре. Това беше често опенинга. Очаквах нещо повече, но няма значение. Ако ви е харесал клипа, го харесайте. Ако ви харесва това, което правя, се абонирайте, ако искате да виждате повече от мен. И добре, аз бях Каники Про и чао!